какого некогда этими не знаю куда ты кто шмата ква соизмести малку не кайчи там ты куда ты не подявлите не можешь сбера What the fuck of shit? Това се тая. Нека да видим кой има най-ново мисии. Така, Франклин. И трябва да ще избера Франклин. Тъй. Спирай, бе! Блогър. Ха, панто, ха-ха. Окей, ми казва. Тъй така, имаме мисията. Мисията. Тя е на мивката. Автото. Ей, мангали! What the fuck, бе? И как реве. А изпира это тупо музыка. Да. А? О, на косом себя. Да, я така по-борзу. Ту по-борзу. Вау. Сега ще е много бързо. Наистина много. The fuck? Хора, прекалено бърз съм. Ако се бусна някъде, ще изскоча от колата и ще умра. Това е лошо. Точно паркиране, смятай. Погледнете само. От кога звониш? Okay, you know Redwood cigarettes? Тей. Лестер. Ма Лестер. Имам ли? Имам. Айде бе, по-бързо. Тон. Вау. Тъй като не издава звук, тъй като забавяне. Given. Окей. Тъй гледайте. Space shot. What the fuck, бе? Пак го пропусна, бе. О, о, не! Не! Махай се, бе! Ще е тъп, тъп, бус, бус. Аде, тъй! Бе, ядо съм най-черно. Аде, чезве, бе! А, така, а. А ти на кой ти? Умрето са тия ботове направо. Хоу, стъмното забиване. Сам. Злагам. Пасвам му мозъка и чезвам. Уау, това стана прекалено бързо, вау. Създадим куршум, вау.
Това ме впечатли. Не, куче, махай се. Като мен има едно куче, дето се казва Рая. О! Че, три малното умности, аз са бегите, вау! Аз не съм виновен, те се буснаха в мене. Нехай да един изкапани 6 минути. Го, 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 го. О, 105 вилара, хай! Ко? Не, fuck oh shit. Майце! Окото бе! Как ми се да сляза отдолу? Мога да разбера. Не куче! Опа, Данка. Извинявай, ако съм премазал някой. Тъй. Тьом. Тьом. Чакай, за кой не са снайпер? Те ще е много полезно. Е така. Бързо, бързо, остават ми 5 минути. И сега как се изкача, може би. Знам, не знам. Не знам, не е така. Мамка ти! О, шет, о, шет, о, шет. О, премина го, премина го. Вау. Така, дай по-бързо, по-бързо. Тая бавна кола. Трябва да я забързаме малко. Е така. Вече е по-добре. Бегите. Бегите, че съм много бърз. Не! Вау, лако съм беше. Но това днес не си е страшничко. Не, вей, ако се бусна, ще изскочи на ама етап. О, това всеки ден сега да съм и така. Цял ден, по цял ден, по всеки ден. О, как трябва да се избускам. Май са, е. Защо е толкова далече? Мога да разбера. И мисля, че това е последният човек или не. Тук спираме. Човека е там. Е така. Бързо. И хора, много сме бързи. Обаче за 4 минути не знам дали стигнем до това място, където ни вика. Те ме не фожей. Това куче е само пикай на леглото ми. Та, фак. Не! Не! Уф, къща, аз съм бъст. Айде, по-бързо, по-бързо. 3 минути, 3 минути, хоу. Айде! Това е на горнище. Оф, мамка му. А така. Вече на долнище.
Eu tô super rápido. Ah! Deixa eu ver, meu. Uau, panto! Vai, mega super gano. Go, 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 go. A panto è super boss qui. Che sono delle case. Top Digimon come. Oh! Знаете, че изкрещях, но дусам се мега яката. Пак с коси там, бе. Е така, бе. Е така едно, бе. Se botou, velho. Ataca, é. Oh, Maserati. Ah, já é uma batu. Oh, yes. Sem filho. Tem. Ще продължим още тъй. Ще ходим към тоя. Baby, baby, I'll let you go, baby. Oh my God. Така. Сега, къде да ходим? Ще ходим. Ей, тук първо. Голшит. Той. Oh shit. Ah! What the? Help me. Fuck off, shit. Бегите от мен, ако обичате. Лоу, фейш бег. Ти кога гледаш, е? Опа, лак. Значи хора, тъй ако се бускате, но яката ще се изнервите. И ще ме накара да направя това. Още са нервите ли, бе? Все още са драните ли сме, бе? Ой, гирай го, тапанара. Какво ми показваш, а? Нещо, ма? А? Оф! Тук ме дразнат тези хора. Идвайте ми, яде бе! Кво чакате, бе?
Ô, Greta, maluco, show. Só o telefone. Tem. Do MC eu tô com o shake pan down, se deve com o as back petaranov. E. Надявам се да ви харесал този клип. И ако искате да ми следвате и да ме гледате още, абонирайте се, коментирайте и чупете бутона лайк. И надявам се да ви харесал. Аз бях Петранов, както казах за втория път. Търся човек, който може да прави лого и също така интро. Ще има награда, естествено, тайна. Надявам се да ви е харесал типа. Ще се видим следващия път.